Добър вечер, аз съм Вазелин Ибрикчиев. Вие сте с най-обективните и централни новини на BTPQ MRE TV. Аз съм Лиза Топарова. Етика важното от деня накратко. Котката на Ивана има ново гадже. Над 1000 редови войници пушиха наргилета днес пред военния клуб. Министърът на енергетиката Тъпчо Тъпчев се оплака пред Европейската комисия. Пореден алжирски сериал тръгва по националната телевизия. Започна кампанията Българската Коледа. Напълно независими и обективни лекари препоръчаха масово вакциниране с най-новите инжекции срещу мечи грип. Моля? Нови 20 хиляди. Извинете колегите, така и не го щастливи. Явно от апаратата са виновни. Нови 20 хиляди. Деца умрели от глад в Банков беше. И 300 хиляди жертви на малария в Ангола. Сега започваме с по-важните събития от днес. Котката на Ивана има ново гадже. Малката Писи не оставила квартала да спи в последната седмица. По цяла нощ ревяла. Вчера обаче е намерила смехлем за своята рана. Пешо, породиш жребец от източен Перник, но обичал да вършее и в София. Вазелин? Преди по-малко от час премиерът Бойко Борисов поздрави портиера на влизане през страничния вход в Министерския съвет. Министър-председателят Бойко Борисов го потупа по буската и му обеща повишение в главен портиер, ако мачка комунистите. Ходещия след него Цветан Цветанов шеговито го допълни и заплаши портиера с уволнение, ако пусне дори един комунист да влезе в сградата. От Министерски съвет предава пряко нашият репортер Блюдолис Мазнев. Слушаме те, Блюдолис. Блюдолис. Да, ясно. Разбирам, че имаме някакъв технически проблем. Ще помоля колегите от апаратната да опитат нова връзка. Пореден алжирски сериал тръгва по националната телевизия. По мнението на критиците, гневна любов ще разтърси зрителите с изпепеляваща страст и дълбок екзистенциализъм. Лиза? Сюжетната линия се развива в малко градче, където красив диамантен феодал отсяда да пренощува. Ялмъс, чистачката в мотела, се влюбва в него от пръв поглед. Какво става после в пералното помещение? Ще разберете, ако гледате всички 7431 епизода всяка вечер от 17:10. Вазелин? Над 1000 редови войници пушиха наргилета днес пред Министерството на войната в знак на протест, че не са включени в нито една мисия на НАТО и не са могли да бранят демокрацията и свободата в Близкия изток. Лиза? Отговор, новият министър се показа на балкона и запали горелка да бира. Като обеща да увеличи българския контингент в Ирак с още 100 тежко въоръжени демократични миротворец. Вазелин? Днес напълно независими и обективни лекари препоръчаха масово вакциниране с най-новите инжекции срещу мечи грип. Министерството на образованието, Министерството на здравеопазването обяви, че купува 2 милиона дози, след като вчера Полша и Испания купиха по 12 милиона. Заводите на Pfizer не смогват с производството на ваксините. Лиза? Междувременно Световната здравна организация обяви, че до няколко месеца ще избухне нова епидемия, този път от AH5N3F12, по-известен като овчий грип. След него наближава AH3R6M17 или змийски грип. Вазелин? Организацията за защита на правата на гейовете, травестидите и педофилите протестира днес пред НДК. Те раздянаха порноплакати и обявиха хетеросексуалните бракове за комунистическа отживелица. Лиза? Парадът завърши с групов секс и няколко изнасилени дечица. Клещени от травестид и педофил, докато той излизали от запис на предаването като лъвове. Под патронажа на президента Георги Първанов днес започна благотворителната кампания Българската Коледа. Активни мероприятия имаше в няколко града. В Дупница президентът заедно с братята Галеви отидоха в дома за сираци Асен Николов и раздадоха подаръци за момченцата, имаше газови пистолетчета, а за момиченцата прашки и противозачатъчни хапове и спирали. Всички си направиха щастлива обща снимка, като президентът застана в средата между братята Галеви.
Накрая настана лека конфузия, когато един от гардовете на Галеви прегази без да иска детенце с джипа си. Детето беше своевременно изхвърлено в близкия контейнер и не се стигна до по-сериозни конфузии. Вазелин? В Шумен главният прокурор Борис Велчев заедно с Красио Черния отидоха в езикова гимназия Генерал Скобелев и инсталираха празнични бръмбари в всяка стая, а на директорката подариха чисто нова шокова палка. Лиза? Припомняме на всички да звънят благотворително на телефони 088-8888 за абонати на Мобилтел, 077-7777 за абонати на Глобо и 099-9999 за абонати на Viva.com. Цената на един СМС е 2,60, като 5 стотинки всеки СМС ще отидат за благотворително. Вазелин? Министърът на енергетиката Тъпчо Тъпчев се оплака пред Европейската комисия от ниските цени на тока на АЕЦ Козлодуй. Сегашните 3 стотинки на киловатт час не били честни. Той обеща на гражданите по-справедливи и демократични цени. Лиза? Неговата компания EVN ще строи нов вятърен парк край Каварна, който да осигурява ток на 4000 домакинства на демократичната цена от 70 стотинки на киловатт час. Вазелин? Става все по-модерно сред тинейджерите да си купуват новия екофон. Той излъчва само ековълни и има екологичен ефект върху обувките. Компанията, която го предлага, обяви, че специално за зимния сезон пуска в продажба екоски, екошейни и екоусмивки. Лиза? Продължаваме веднага след кратка едночасова рекламна пауза. Така, колегите ми казват, че имат проблем в апаратната. Админа на сървъра за рекламния блок е отишъл до кафенето. Продължаваме с международните събития. Лиза? BBC информира, че индийските пирати са разбили аржентинските пирати в люта битка при залива Цушима. Сомалийските пирати пък плениха американска подводница клас Тайфун близо до Pirate Bay. Вазелин? Осама Бин Ладен излъчи High Definition видео от дъното на пещерата Бора Бора, което казва, че ще има още много пленени подводници, совалки и спътници, докато не дойде Курбан Байряма. ЦРУ и МИ-5 потвърдиха за пореден път, че не покровителстват нито пиратите, нито Осама и нямат сили да се справят с тези войници от бъдещето. Лиза? По-рано днес CNN съобщи, че иранските аятоласи са изпитали нова междугалактическа атомна ракета и заплашват, че ще унищожат Вселената. Демокрацията ще победи, беше пък отговорът на Барак Обама. Американските освободители ще ликвидират всеки народ, чието аятолах е заплаха за свободата на индивида и демокрацията в Вселената. Икономическите новини. Шейхът на Бруней си чупи стика за голф, докато замахвал, което веднага изстреля нагоре цените на суровия петрол. А акциите на International Pyramidal Partnership се стринаха до най-ниските си стойности, откакто на кралица Елизабет и излезе Херпес. Вазелин? Това се отрази и на азиатския пазар, като токийската фондова борса се срина, а Dow Jones затвори при нива от 5308.85621001. Лиза? Спортните новини. Моля. Днес 40 000 умрели в Голяма Британия. Никола Анелка отказа да подпише нов контракт с Челси, защото не е доволен от предложените му финансови условия. 200 милиона на седмица само за бензина на Хамъра не стига, бил коментарът на звездата. От Реал веднага му предложили 700 квадрилиона евро на ден и подписали договор в последната десета от секундата на трансферния прозорец. Вазелин? С това завършваме нашата обективна и много информираща емисия. Весели празници и спокойна вечер от мен, Вазелин Ибрикчиев. И от мен, Лиза Допарова. И не прекалявайте с преяждането.